кажете, сближихте ли позициите? Не знам дали сме ги сближили, ще отговорят представителите на превозвачите за това. Мога да ви информирам за това, което е нашата позиция от страна на Министерството на регионалното развитие. На първо място е, че предложението ни за увеличение на тол таксите да влезе от 1 юли тази година, като ще има преходен период от 6 месеца, в които увеличението ще бъде само 1/2 от първоначално предложеното, а от 1 януари увеличението в тарифата на тол таксите ще бъде в пълния размер, в който беше предложено. Другото съществено е, че запазвам позицията си, че трябва да влезе цялата второкласна пътна мрежа в обхвата на тола и да бъде таксувана, т.е. който използва магистрали, първи клас пътища и втори клас пътища, да заплаща както тежкотоварните автомобили, така и лекотоварните. Други стъпки, както поискаха превозвачите по отношение на ДДС-то и на изминато разстояние? Моето предложение е в тези 6 месеца на, така да се каже, на постепенно стъпаловидно въвеждане на обхвата и на новите цени. Ще се направи проучване с Министерство на финансите и в случай на положително установище и съответните разчети от тяхна страна, защото и двата въпроса са на терена на Министерство на финансите, това евентуално може да залегне в следващия бюджет за от 1 януари до година. Не смятам, че това е стъпка назад. Смятам, че искането за предвидимост, т.е. за минимум 6 месеца предизвестие преди въвеждането на едно увеличение, е закономерно, има своите аргументи. И на второ място, че увеличението предвид двете години плащане само на нулеви ставки за второкласната пътна мрежа изглежда, включително и в обществен план, доста драстично. Затова смятам, че на стъпки е по-правилно и по-обществено приемливо. Основно искане през обаче беше за създаване на транзитни коридори, тъй като сам... С по-прости думи, за тези 6 месеца означава около 80 милиона лева като такса, която ще се плати за второкласните мрежи от тук до 1 януари следващата година, а за цялата следваща година ще бъдат 160 милиона. Може ли да обясните какво означава разширяване на обхвата на тол системата? Чисто технически какво изисква това от вас като министерство, респективно от страна на превозвачите? Обхвата и до сега е бил второкласна пътна мрежа, но рамките, през които се преминава с така добре известните камери на тол управлението, са отчитали и са начислявали нула. От 1 юли нататък ще започнат да начисляват вече съответната единица за съответното превозно средство, съответно тези, които замърсяват повече, т.е. са евро 2, 3, 4 и така нататък, ще заплащат малко повече от тези, които са евро 6. Колкото е по-тежък автомобила, колкото повече оси има, толкова повече също ще заплаща. Друго основно искане превозвачите беше за създаване на транзитни коридори. Да, всички видове разчети са били обсъждани в работната група, тя беше само една. Аз представих пред колегите превозвачи списък от въпросите, които са разгледани в работните групи, тези от тях, които намирам за резонни, както за постепенното, т.е. на две стъпки въвеждане на увеличението на тол тарифата, бяха приети от наша страна. Ще работим и върху така нареченото претоварване, което беше изискването на представителите на превозвачите. Там също ще има мерки, които до края на годината ще влязат, така че абсолютно всеки претоварен камион да бъде съответно глобяван, което пък да доведе до там, че да няма претоварени тежкотоварни превозни средства, съответно и пътищата да бъдат опазвани, защото най-големите щети ги дават тези претоварените.
Относно транзитните коридори, тъй като това също беше така базисно искане на превозвачите, вие споменахте, че няма как да бъде комуникирано, ако щете, даже с обществото. Тоест, за сега това е невъзможно да се осъществи. Да, какво означава транзитен коридор? За български и за чужди? Това и на мен не ми стана ясно. Много е трудно да обясна на българското общество как едни превозвачи, които се движат по едни второкласни пътища ще плащат за тях, а пък други изобщо няма в съседнията област, няма да плащат. И не само това, смятам, че реформата е започнала с пълния обем на второкласна пътна мрежа, рамките са изградени върху целият обем на второкласната пътна мрежа и не е хубаво по пътя да се отказваме от нещо само защото ни е трудно. Редно е да си изпълним всички планове и всички стъпки така, както са били планирани. Дадохме редица предложения, от които само това беше прието за стъпаловидно въвеждане на тол таксите. За всичко останало ние не срещнахме разбиране и аз тук искам да кажа, че по отношение на втори клас пътища, които ще бъдат толувани, българският гражданин ще го усети по джоба си в следващите месеци. Може би следващите 2-3 месеца то ще бъде усетено, защото това ще рефлектира върху всички стоки, които се возят с камиони. Последните наши протести бяха насочени единствено и само към хора, които ходят с влак до Етрополе. Ние в тази връзка не сме се отказали от нашето основно искане за оставката на министъра на транспорта Събев. А за следващи протестни действия има 11 души от щаб от 11 души, които ще се съберем и ще решиме какви ще бъдат последващите ни действия. На този етап в момента ние току-що чухме предложенията, т.е. бяхме уведомени за решенията и ще го кажем допълнително. За момента единствено увеличаването на цената два пъти категорично не удовлетворява българските превозвачи и потребители. В обобщение, лъка въздух ли е отсрочването на повишаването за бранша? Не, ние го приемаме като едно желание от страна на регионалното министерство да водим конструктивен диалог и нищо повече. Това е нещо.